Не е нужно да прекарате часове сред природата, за да изпитате ползотворния ефект от връзката си с нея. Ambience TV е създадена за това. Телевизионният канал ви улеснява да насочите вниманието си към красотата на природата и да се отпуснете за кратко, за да се освободите от стреса, преди да продължите с деня си. Търсете Ambience TV в YouTube. Здравейте! Започваме астралното пътешествие за деня. Сряда, 7 февруари. Денят е сложен. Луната запазва своята позиция в знака Козирог. Аспектите между планетите, които бяха активни в понеделник и вторник, продължават и днес да оказват влияние. Денят сряда е под управлението на Меркурий, а той е в знака Водолей. Умът е силно активен, ще се опитва да контролира ситуацията, ще ви кара да търсите оригинални решения, но съществува и един неосъзнат стремеж към разрушаване на стабилните структури. Денят е изключително благоприятен да внесете корекции във вашите мисли, да изхвърлите ненужните, тези, които създават страхове във вас, които ви ограничават. Днес се активира нов нехармоничен аспект. Той е между Слънцето във Водолей и планетата Оран, която е управител на знака Водолей. Нервното напрежение е силно, стремежът към свобода е завишен, а нестандартното поведение и неочакваните ситуации ще увеличат напрежението. Предпазвайте се от конфликти с приятели. Аспектът ще окаже по-силно влияние при фиксираните знаци, родени във втората декада на знаците Телец, Лъв, Скорпион и Водолей. Енергията е слаба, наближава новолунието във Водолей и критичността е повишена. За да премине добре денят ви, добре е да се занимавате с рутинни дейности. Довършвайте и финализирайте започнатото. Ако не се увлечете в ежедневните рутинни действия, посветите мислите си на възвишеното, може неочаквано да намерите решение на проблем, който от дълго време ви безпокои. Не пропускайте тази прекрасна възможност. Днешният ден носи в себе си невероятни трансформиращи способности. Това е ден на откровенията и разкриване на тайни, ден на познанието за всемира. Умствените способности са неограничени в този лунен ден. Добре е да насочите своя ум към научаването на полезна за вас информация. Този, който търси духовно развитие, може да достигне до откровение и прозрение. Добре е да се слуша релаксираща музика, да се намери време за общуване с природата или да пътувате. Емоционалният фон е затруднен, а енергията е слаба. Наближава новолунието във Водолей. Заобиколете се с най-близките си хора, тези, които ви обичат и подкрепят. Отделете време за самоанализ и преразгледайте живота си, но в никакъв случай не стигайте до негативизъм или себесъжаление. Ако успеете да се настроите на вълните на любовта, това е знак за високо духовно ниво. Това е вторият ден от месеца, в който пречистващото гладуване ще подготви духа и тялото за предстоящото новолуние. Зодиите през седмицата. Основна линия. Овен и асцендент Овен. Седмицата е силна за вас. До голяма степен събитията, които ще се активират, идват чрез други хора. Това могат да бъдат вашите приятели, съмишленици, колеги, родители. Вие трябва да бъдете внимателни в подхода и действията си. Правилните избори ще ви донесат добри резултати. Ако искате да бъдете успешни, проявете повече търпение и толерантно поведение. Фокусирайте се върху основните цели, които сте си поставили.
Довършвайте и финализирайте започнати проекти, дейности, взаимоотношения. През тази седмица очаквайте добри финансови постъпления, най-вече генерирани чрез основната ви дейност. В последните дни от седмицата се насочете към това, за което мечтаете и искате да постигнете до края на годината. Драконът, който влиза в управление на 10 февруари, това силно и могъщо същество, до голяма степен ще ви дари с нови идеи и възможности. Телец и асцендент Телец. През тази седмица родените във втората десетдневка на знака, най-вече в първите дни от седмицата, ще се радват на добри резултати в работен план, в финансови постъпления и реализиране на цели, поставени през пролетта на миналата година. Февруари като цяло не е от най-спокойните месеци за вас, тъй като се знака Водолей. Вие сте в напрегнати отношения. В дните около новолунието във Водолей е необходимо да бъдете внимателни, да избягвате импулсивно взетите решения. Освободете се от всичко, което ви носи застой, което ви пречи към това да постигнете мечтите и целите си. Запазете това, което ви носи стабилност и сигурност. Отнася се както за вашата основна дейност, така и за взаимоотношенията ви. Вие сте добри в усещанията. Доверете се на интуицията си. Близнаци и асцендент Близнаци. Можете да отпуснете въображението си, да мечтаете, да рисувате картини на живота си така, както би ви харесало да го живеете. Не забравяйте, че вашият планетен управител Меркурий, който транзитира в знака Водолей, ви носи не само гениални идеи и предложения, но и много вдъхновение. Всичко започва с мисъл и се ражда първо в главата. А вие сте добри в тази област. Меркурий е придружен от Плутон и Слънцето, а на 9 и 10 февруари от Луната. Очаква ви едно необикновено новолуние, тъй като Водолеят също е въздушен знак като вас. Основната ви задача през тази седмица е да направите пространство за новото, което идва в живота ви. Помислете върху целите, които ще си поставите на новолунието във Водолей. Седмицата е силна за писателите, творците, хората на изкуството. Дните през цялата седмица ви носят креативност, вдъхновение, а богатия информационен поток може да ви предостави много нови възможности. Рак и асцендент Рак. Тази финална последна седмица не е най-хармоничната за вашия знак, но ще има от всичко и приятни събития, но и напрежение. В дните 6, 7, 8 февруари, когато 3 планети транзитират в знака Козирог, ще се наложи да се въздържате от проявата на силни емоции и импулсивно взети решения. Водеща ще бъде темата, свързана с вашите партньори. През тази седмица може да преживеете сериозна промяна в отношенията си с тях, от слагане на край на изчерпали своята форма партньорства до нови възможности и предложения. Активирайте се в посока постигане на стабилност, която до голяма степен зависи от отношението на партньорите ви. В същото време социалната ви активност е висока. Насочете внимание към професионалното си развитие в бъдеще. За родените в първата десетдневка на знака Юпитер, планетата на късмета ще създаде положителни възможности за разширяване на дейността и повишение. Положителни резултати очаквайте във финансов аспект, награди, бонуси, допълнително заплащане, нови източници на доходи или подкрепа от страна на лоялни партньори. Седмицата е подходяща да преосмислите целите си и време за подготовка за ново начало. Лъв и асцендент Лъв. Това е последната седмица от лунния месец.
в която водещи астрологични събития предизвикват разместване на пластовете. Фокусирайте се върху дейности, които сте започнали в началото на годината. Довършете тези, които са свързани с минал период. Запазете това, което е важно за вас на този етап. През седмицата вложете повече концентрация в ежедневните ви дейности, най-вече на работното място, начин на живот, грижа за здравето. Планетите, които транзитират в знака Водолей и новолунието в същия знак, което е на 10 февруари, ще предизвикат промени най-вече във вашите партньорски връзки и взаимоотношения. Родените в началото на знака Лъв се намират в период на сериозна трансформация в областта на партньорствата. Възможно е чрез вашите партньори да претърпите съществени промени във вашия характер. Дева и асцендент Дева. През тази последна седмица преди новолунието във Водолей, ако можете да си го позволите, дайте си почивка. Насочете вниманието си основно към любими ваши занимания, които ви носят положителни емоции. Прекарайте повече време с хора, които обичате и които ви обичат. Фокусирайте се върху това да възстановите нарушени взаимоотношения с важни за вас личности. Творците и хората на изкуството могат да насочат вниманието си към довършването на започнати проекти. Използвайте седмицата за ревизиране на вашата дейност. Преразгледайте целите си за 2024 година, а след 10 февруари можете да преминете към активни действия за тяхното осъществяване. Животът ви се променя. Това е водещата идея на знака Водолей и планетите, които транзитират през него. Новото, което идва с този знак, засяга начина ви на живот, работа и работни взаимодействия, а също така и здравето. В тези области ви очакват промени и трансформация. Нови неочаквани предложения и възможности ще ви накарат да направите важни за вас промени. Везни и асценденти Везни. Това е последната седмица преди новолунието в знака Водолей, което ще ви настрои на вълната на новото, прогресивното, промяната. През тази седмица запазете спокойствие, съберете енергията си, като не се разпилявате в нищо излишно. В първите дни на седмицата ще се наложи да жонглирате между вашите желания и желанията на другите. Все още имате възможност да въздействате на средата си на съществуване в лицето на вашите родители и членове на семейството. Приложете вродената ви толерантност и такт в хармонизирането на взаимоотношенията. Отделете време и насочете вниманието си към вашите цели, към проектите и дейностите, които ще задвижите след 10 февруари. Подредете приоритетите си и според тях ще определите действията си след новолунието във Водолей. Преразгледайте възможностите, за които досега не сте имали време или сте отлагали тяхната реализация. Последните дни от седмицата носят положителна вибрация. Повод за добро настроение, радост могат да бъдат събития, свързани с вашите деца и любими хора. Скорпион и асцендент Скорпион. Седмицата изисква повече внимание от обикновено. Планетите в знака Водолей са в нехармоничен аспект към вашия знак. Приспособяване. Това е ключовата дума за вас през седмицата. Добрата новина е, че вие ще можете да се справите с събитията. Достатъчно е да направлявате енергията в желаната посока. Като за начало фокусирайте се върху вашите финанси. Ако имате неплатени сметки, кредити, постарайте се да ги финализирате. Освободете пространство за нови постъпления, които ще започнат да идват към вас през седмицата. Ще разчитате на подкрепа от страна
на вашите партньори, а информационният поток, който достига до вас, е силен и е носител на много нови предложения, идеи, контакти. Можете да се възползвате от тях в дните след 10 февруари. До новолунието във Водолей умело насочвайте енергията в дейности, които ви носят сигурност. Довършвайте и финализирайте започнатото. Хармонизирайте взаимоотношенията си с важни личности, приятели, колеги, авторитети. Преразгледайте приоритетите си и въз основа на тях си поставете целите. Последните дни от седмицата посветете на семейството си. Добрите взаимоотношения с членовете на семейството ви, положителните емоции ще генерират допълнителна енергия във вас. Стрелец и асцендент Стрелец. През тази последна седмица преди новолунието в знака Водолей може да забавите темпото. Ако можете да си го позволите, дайте си почивка. Направете анализ на изминаващия период. Преразгледайте вашите основни приоритети и определете целите си за периода след 10 февруари. Фокусна си остава темата, свързана с преразпределяне на финанси. Необходимо е да въведете правилен разчет на вашите постъпления. Съществуват добри възможности за повече приходи, но е възможно и разходите ви да са завишени. Богатият информационен поток е носител на нови идеи и предложения. В цялото многообразие от възможности се налага да изберете правилните за вас. Бъдете внимателни към здравето си. Погрижете се добре за себе си. Избягвайте контакти с хора, които ще повлияят с негативното си отношение. Довършвайте и финализирайте договорни отношения, документации, взаимоотношения с хора, които са изчерпили своето предназначение или ви дърпат назад. Хармонизирайте взаимоотношенията си с тези личности, които са прогресивни и носител на промяната в живота ви. Козирог и асцендент Козирог. През тази седмица ще бъде необходимо да преразпределяте енергията си, но всъщност умело можете да направлявате събитията. 3 планети ще транзитират в знака Козирог, а в дните около новолунието във Водолей 4 ще бъдат знака на новото, прогресивното знака Водолей. Тези планетни разположения ще задвижат във вас основни вътрешни конфликти. От една страна Козирогът се придържа към установените структури, а от друга Водолеят изисква нов, прогресивен подход и смело впускане в нещо различно и непознато. Добре е да преодолеете съпротивите си и да се насочите напред. Марс в Козирог е в екзалтация и ще ви дава много енергия, а Венера усилва влиянието ви. Подкрепени от Луната в Козирог в дните 6, 7, 8 февруари ще можете да реализирате и най-смелите си мечти. Дните са финални, но енергията е слаба. Лесно можете да бъдете предизвикани, да бъдете критични или да ви съвладаят стари модели на поведение. Наблюдавайте себе си. Търсете положителната страна в случващото се във вашия живот. Преразгледайте живота си, открийте грешките си и напишете новия сценарий, който ще ви ръководи до края на 2024 година. Водолей и асцендент Водолей. Последна финална седмица преди новолунието във вашия знак. Тези последни дни от едногодишния за вас цикъл носят повече напрежение и емоции. Най-добре е да прекарате повече време в уединение и дистанциране от обичайното ежедневие, да се отпуснете, да медитирате, да мечтаете за новата си визия на живот. Присъствието на планети в двата водещи знака Козирог и Водолей насочват вниманието ви към старото и новото и необходимостта от приспособяване и трансформация. Анализирайте изминаващата година,
и взаимоотношенията с вашите партньори. Определете целите си за 2024 година. След 10 февруари можете да предприемете активни действия към осъществяване на това, което искате. Ако рожденият ви ден предстои, изчакайте до тогава. С рождения ден за вас ще настъпи новата соларна година, а родените в началото на знака са подложени в най-голяма степен на транзита на Плутон в знака Водолей. Промените са започнали в края на март 2023. През тази година те ще придобият конкретна форма. Водолеят е фиксиран знак. Добре е да бъдете отворени към промяната. Да пуснете съпротивите и старите модели на поведение, за да си създадете една нова визия. Използвайте дните през седмицата за активна подготовка за вашето новолуние, което ще ви даде мощен тласък в живота ви. Риби и асцендент Риби. В тази последна седмица, преди началото на новолунието знака Водолей, вие се радвате на висока социална активност. Получавате подкрепата на вашите шефове и колеги, приятели и съмишленици. Февруари месец е времето, когато се радвате на резултати от дейността си за целия изминаващ едногодишен период. Според резултатите може да получите яснота за посоката, в която се движите. Вярната посока ще бъде проявена под формата на награди, парични бонуси или морално удовлетворение. Бъдете активни, но и премерени в действията. Довършете това, което сте започнали и освободете място за новото, което идва след 10 февруари. След тази дата към вас ще дойдат нови възможности и предложения. Ако имате нарушени взаимоотношения, постарайте се да ги хармонизирате. Възможно е да разберете на кого можете да имате доверие и да промените приятелския си кръг, като сложите край на взаимоотношения, които са били формални. След 10 февруари ще можете да внесете желаната промяна в вашия живот. Пожелавам на всички зодиакални знаци успешен период, зареден с много положителни емоции и преживявания, с празнично настроение в очакване на зеления дървасен дракон. Нека новолунието във Водолей ви донесе надежда, вяра и сбъдване на вашите мечти.